И здравейте хора, аз съм Иван и днес ще записваме клип на CS. И да, нека да започваме. Нека да влезем тук. И нека да започваме. Тоест, преди 2 дни почнах да снимам. Да. И нека да влезнем. Искам да влезнем. Може би 2. Нека да влезнем и сега нека да им пишем хи и започваме. Така. Някой друго би малко лагно. Но какво да се прави? Така. Добре, да сега снимам. Тъй, нека да продължаваме. Да играем. Добре, нито един не може да намерим, което е гадно, но както и да е. За найс футпаса. Леле, как могат да не убият те, бе? Тос. Отрепана. Я чече малко. То ще се би пресърната, но не може. Убиха го. Доста силни. Аз не съм добър. Нито един няма. Аз съм много на CS, така че не ме хейтвайте. Мама ви. Добре. И как ще да го взема? Ама то го взема, как му да го вземаш от себе? Охо! Есть, подигал. Бая ми лаги. Много лак. Направо нищо не виждам. Добре. Тук нашия съм, че аз къде да стоя. Може би ето тук. Идеалното място. Не. На мен много ми лага, че бахчи. Аз нищо не виждам.
Чакай, ма цепеше. Бахте, нито един не мога да обява, късвам тук в моето. Еми, когато снимам лаги. Да, лаги. И съжалявам, че не коментирам, много ми лаги. Затова. И най-накрая идем да взема. Браво, че, браво, то бахчи. Ако и то рунд загуба, направо се махам. Не знам как ще го шкаля. Въй, през кашона! Бегай от този сървър. Нема бегам, бе. Вау. Те видят, че си хакле. Аз те бегам. Баба. И това беше от мен. Надявам се да е харесал. Въпреки че те са хакови. Вау. Ждавайте нататък. Но... я бегай, бе. И добре, това беше от мен. Надявам се харесал. Чао.